Днес ще ви покажа Garmin Forerunner 970. Най-новият флагман в серията Forerunner. С доста промени и апгрейди ще бъде интересно да видим кое е новото при него и защо цената му е такава. И реално, става ли съперник на всички други модели до сега? Нека започваме. Опаковка и първо впечатление. В кутията няма изненади. Часовникът, USB-C кабел за зареждане и малко книжки. Истинският шок идва от цената. Около 1400 лева спрямо цвета, който се търсите, което е доста над предходника му Forerunner 965. До сега Forerunner моделите бяха известни с това, че са по-леки и по-удобни за носене от Phoenix. Но сега 970 вече влиза в премиум категорията и директно им прави конкуренция. Но има и нещо много важно. Ако си закупите часовника онлайн от Ardes, като можете цъкнете на линкчето долу в описанието и използвате промокод Вената, ще намалите още от цената на часовника или каквото и друго да си закупите от техния сайт. Препоръчвам. Дизайн и материали. Първото, което прави впечатление е, че вече имаме сафирено стъкло, по-устойчиво на надрасквания. Безелът е титан, което си е сериозен апгрейд спрямо преди. Размерът на корпуса е 47 мм, а дисплеят е 1,4 инча с най-яркия екран, който Garmin са правили. Идеален за слънце, но разбира се, това влияе и на батерията. Каишката е силиконова, стандарт 22 мм и е съвместима с Quick Fit системата. И тук идва първата изненада – вградено LED фенерче. Това е екстра запазена за Phoenix моделите, но ето, че и тук го имаме. Плюс това, часовникът вече има микрофон и говорител, което позволява Bluetooth обаждания и гласови команди. Хардуер и сензори. Garmin са сложили новия Elevate Gen 5 сензор, който е по-точен при GPS и биометричните измервания. Поддържа EKG, телесна температура и по-добра точност при тренировки. Има и 32 ГБ памет за карти и музика. При батерията нещата са смесени. До 15 дни в Smartwatch режим, което е по-малко от предходния 965, който издържаше 23 дни. За сметка на това, при Always On дисплей, тук имаме 8 дни, докато, както казах, при 965 бяха 7. Тоест, имаме плюсове и минуси, зависи кой режим използвате. Часовникът е при мен около седмица. Пробвах да следя съня, което беше голяма грешка, а разбрах колко ми е прецакан, но като изключим това, при моето леко използване имам още около една седмица живот в батерията. Функции и нови екстри. Ето какво според мен е най-интересното. Сафирното стъкло и LED фенерчето са супер практични. Микрофона и говорителя са удобни, ако искате да приемате обаждания директно от часовника. Плюс това имаме нови тренировъчни метрики. Runner Tolerance, което показва колко километра седмично е добре да бягате без да се претренирате. Running Economy и Speed Loss са свързани с ефективността при бягане, но тук има и уловка. Работят само с новия HSM 600 колан, което е около $169. Race Predictor прогнозира резултатите ви на база текущата форма, но и на база конкретно трасе, което сте заредили. Триатлон Coach са планове за триатлон на освен вече познатите за бягане и колоездене. Като човек, който идва от най-обикновен смарт часовник, тези функции звучат доста впечатляващо, дори ако не използвате всички ежедневно. А ето и набързо всички функции. Измерване на брой вдишвания, откриване на телефона, управление на музиката чрез часовника, съобщения от социалните мрежи, аларма, SMS известия, входящи и изходящи повиквания, женски календар, Garmin Play, измерване на брой крачки, измерване на изгорени калории, измерване на изкачени етажи, измерване на изминато разстояние, измерване на нивата на стрес, наблюдаване на съня, прогноза за времето, хронометър, таймер, тол предизвикателства, информация за слънцето и луната, вграден музикален плеер до 2000 песни, откриване на часовника, Fitness Edge, известия при необичайен сърдечен ритъм, предварително заредени карти на голф игрища, предупреждение за наближаващи бури, хидратация, Climb Pro, информация за изгрев и залез, аудиоизвестия, календар за лов и риболов, боди батери мониторинг на енергията. Знам. Лудница. Дневна употреба. В ежедневието часовникът е много бърз, интерфейсът върви гладко, дисплеят е супер ярък, цветовете са наситени и усещането е за премиум устройство. Тук трябва да кажа и нещо критично. Приложението Garmin Connect е малко хаотично. Ако сте свикнали с по-интуитивни приложения като тези на Samsung или Apple,
може да ви се стори натрупано с менюта и настройки. Но, отново, за някои хора прекалено много информация е нещо, което търсят. Заключение. Garmin Forerunner 970 е часовник за хора, които искат всичко най-ново и най-премиум. Той е лек, удобен и супер мощен откъм функционалности. Обаче, ако търсите по-бюджетен вариант, без да правите големи компромиси, Forerunner 965 е отлична алтернатива. Той предлага почти същото изживяване, но на по-достъпна цена. Ако искате най-доброто и всички нови екстри, фенерча, микрофони, сафирено стъкло, тогава 970 е часовникът за вас. Аз лично, идвайки от Samsung часовник, усещам огромна разлика. Garmin е насочен повече към спорт и данни, отколкото към смарт функции. Така че, ако сте бегач, триатлонист или просто искате най-доброто от Garmin, 970 ще ви хареса. Кое ви харесва най-много в този часовник? Напишете ми долу в коментарите, пръснете на лайк, ако видеото ви е било полезно и чао!